Стил, елегантност, уникалност и екзотична кухня. Всичко това на едно място вече и в България. Факт е единствения по рода си в страната ни ресторант Fusion. Намира се в Слънчев бряг в Гранд Хотел Оазис. С пищен и невероятно изискан купон беше даден старта на ресторанта. VIP гости, познати лица от екрана, политици, хора от бизнеса бяха част от събитието Fusion. Всъщност какво представлява ресторант Fusion? Една уникална компилация от аромотерапия, вкусова наслада, всичко това обградено от невероятна обстановка. Fusion не е просто ресторант, Fusion е нова концепция за живот. Идеята на собственика да създаде точно такъв тип заведение дошла спонтанно. Целта му била в Слънчев бряг и точно Гранд Хотел Оазис да има собствен и неповторим почерк. Трябва да покажем това, което сме целили. То с няколко думи е да удовлетвориме усещанията на нашите гости, не само вкусови, но визуални, като аромат и като всичко, което той усеща, когато попадане на такова място. Началото на вечерта започна с саке, традиционната японска оризова ракия. Малко по-късно дошлите на откриването вкусиха от екзотичната източна кухня. Суши, змиорка, рибени кюфтенца, рибатон, октопод. Това, което ще получите тук, няма да го получите на друго место. Започваме от храната, напитките, обслужването и завършиме до дизайна на прекрасния ни ресторант. Нещо ново, различно, с което искаме да доставим удоволствие на хората, които ни посещават. И да представим на нашата широка аудитория нещо ново, един нов начин на разбиране по отношение на храната, идеята и въобще културата, кулинарна култура. Изненадите не спираха през цялата вечер. Домакините сюрпризираха гостите не само с уникалните ястия, но и с човека, който е приготвил екзотичните храни. Всички имаха възможността да се запознаят с главния готвач Мария, която сподели, че е огромно предизвикателство да се приготвя източната кухня. Изобщо не се приготвя лесно, напротив, много е трудно, но ние се справихме доста добре, предполагам. И се надявам, естествено, да е харесал на всички. Голямата изненада на вечерта стана на открито. Край басейна на уникална водна стена гостите видяха символите на Fusion. Бурни аплодисменти и вълна от възхищение получи най-специални от символите – българския герб, за да се покаже, че България е част от новата концепция за живот – Fusion.